Близкият изток продължава да гори. В последните часове израелските отбранителни сили отправиха ново спешно предупреждение към жителите на Газа да се изтеглят на юг. В противен случай ще бъдат считани за съучастници на Хамас. В същото време палестинското движение обяви, че няма да обсъжда съдбата на пленниците от израелската армия, докато Тел-Авив не прекрати, цитирам, агресията си спрямо ивицата Газа. Сега наживо от Израел включваме колегата ни журналист Тео Рабина. Здравейте, господин Рабина. Кажете ми къде се намирате в момента и дали сте на безопасно място? I'm in central Tel Aviv, в централния Тел Авив съм, но за съжаление нямам място за безопасност. Хамас навсякъде нападат. Имаме повече от 6000 ракети изстреляни към нас. Преди няколко часа пак баражно обстрелваха Тел Авив и Ерусалим. Въпреки че ни обстрелват от юг от Газа, Хизбула също се активизира, защото те са дясната ръка на Хамас от Ливан и са от към север. Така че в момента имаме не само повече от 150 хиляди от юг, но и около 40 хиляди в селата и в кибуците на север. Господин Рабина, какво ще се случи с тези над 200-212 заложници, които Хамас взе при нападенията преди няколко дни? Каква ще бъде съдбата им? Смятате ли, че те имат наистина голям шанс да се върнат живи и здрави по домовете си? Well, this is a very tough question. Ами, много труден въпрос ми задавате. First of all, we estimate първо, предполагаме, в началото бяха 112 потвърдени. После, много от семействата, които по Хамас излизат нападнати, за съжаление, през последните дни се увеличи бройката. Деца, майки, старци. Не знаем точната бройка. В тази бройка пак са приблизителни 212 до сега души. Има повече от 30 деца, бебета. Много стари хора, болни. И не им дават лекарствата. Знам. Толкова, за съжаление, Хамас си играе с заложниците. Една мръсна игра. Заради натиска от Съединените щати на режима, вчера освободиха две американски граждани от Чикаго. Но дори и те не знаят другите семейства какво ще станат. А ние, евреите, за нас е ужасяващо. Защото минали път, като имаше подборка между евреи и други, последната подборка такава е била през Холохоста. Господин Рабина, кажете ми, моля ви, каква е стратегията на Израел в момента? Колко още ще бъде отложена като време тази сухопътна, мащабна инвазия, която Израел обеща на Хамас? Разбира се, въпросът е чувствителен и оперативна информация и не мога да ви кажа, никой няма да ни каже. Израел прави всичко възможно на три фронта. Най-напред да няма терористи да проникнат в селата. Вчера казаха, че е открит нов случай и тази инвазия
на 1500 терористи да не влязат с оръжия и да увеличат бройката на жертвите още повече. Втория фронт. Трябва да се евакуират хората от селата и кибуците, които са много жестоко пострадали, и да се намерят всичките трупове, защото не всички са открити още. Третия фронт е да се подготвят нашите въоръжени сили да бъдат готови за каквото и да им да се случи. Междувременно да се погрижим населението на Газа да се изтегне, да се изтегли на юг. До момента повече от 700 000 души сме успели да преместим на по-безопасно място. За съжаление, Хамас се опитва да им пречи на пътя и да ги заплашва. Онези, които искат да напуснат, имаме доказателства за хора, които пищят, а Хамас им взимат ключовете от колата и им казва, че ако тръгнат, това изобщо не е нещо ново. Журналисти, които са в Газа, не могат наистина да видят цялата истина. И виждат, че тръгват свободно, обаче след това, след първата фаза на конфликта, почват те да стрелят. Хамас използва цивилно население като човешки щит. По два начина. Първо, не им позволяват да напуснат, а щабовете си ги правят и изстрелят ракетите от много гъстонаселени места. А втория начин на използване като щит, когато се местят от място на място, влачат със себе си цивилни граждани. Например, със сигурност ни е известно, че основната щаб-квартира е под болница в Газа. Добре, господин Рабина, благодаря ви. Разбирам, ситуацията е много сложна. Благодаря ви за този разказ на живо от Тел Авив. Може би тук бих искала да спомена, че вчера съвсем за кратко граничния пункт Рафах между Египет и ивицата Газа беше отворен буквално за няколко часа, за да може да преминат камионите с хуманитарна помощ. Вчера преминаха 20 камиона. ООН твърди, че поне 100 камиона трябва да преминат, за да бъде минимализиран риск от хуманитарна криза там. Но така или иначе следим ситуацията в този много горещ район. BTV е единствената българска медия, която има свои кореспонденти там. След малко ще включим и